е татото на Али. Поздравления! Ходи по празника на дъщеря ми. Чакай, не я пипай да видим. Моля те, не се прави на луд. Нали нацъска хората в магазина? Насъскал си хората? Не. Каза на бащата на Меган, че родителите не трябва да купуват рокли. Обадили са се на всички. И ето какво стана. Никой не ми каза. Али, няма значение какво са влечените дете. Влизай и си изкарай човек. Как тогава ми причиниш това? Какво? Направих нещо хубаво. Купих рокля за $250. Оставаш на паката. Не, няма. Оставаш $250. Не ми пука. Влизаш на паката. Я се качи на легалцето. Цвети, качи се на твоето легло, мам. Много силно хап. Много, дай, мен ме боли. Моя бърче. Да я взимам, че по-бързо снимам. Мамо, дай я взимам. Чакай, че да облегчи слънцето си, не мога да я видя. Пази. Качи се горе на леглото. На твоето легло. Аз мога бързо да... Бързо натискай копчето. Чакай да видя какво ти е харесала на креват. Чакай, нещо е подушила. Чакай, не я вдигай. Я вземи едно помпонче. Едно помпонче вземи. Едното ми е някакво щупено. Съжалявам. Да си го пазила. Ама не... Вземи помпончето, ти казах, и да видим като е Шумка дали ще се радва. Да, вземи помпончето. Аз отворих скова, исках да взема помпончето да играя един танц. Видях, че един ми е скъсва. Ето я, виж. Виж как изкъсва. Виж как изкъсва. Ела насам. Тук много блести слънцето. Майя се страхува. Това е Барилинка. Ай, Барилинка. Страхува се. Чакай да видим къде ще отиде. Голди, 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 Голдичка. Имаш хубав. Прекъсвай SMS на кратък номер 5.